приятели! Аз съм човекът от супер канала на Борил. Сега, елате, сега аз ще скоча и ще отидем чак зад къщата, за да ви покажа Дунава. Вижте, ето това там отзад, зад къщата е Дунава. А ето това там е портата към вратата, в която има много трева. И сега, как обърни се към тебе да го видят? Обърни видеото към тебе да те видят. Кака ми? Ето онова. Ето там е къщата на другите хора. Хоп. А ето онова там е тавана на къщата ни. Вижте, ето тези неща малките са грозде. Но още не е пораснало, както винаги. Елате сега да ви покажа как взимаме котицата. Намерихме само една котка, но тя е много сладка. Ето. Чао, приятели, до утре!